Здравейте, приятели! Днес ще направя анбоксинг или по-скоро анкалъфинг на новата Trautia Fearic S50L и първи тестов риболов с нея. Ако за първи път попадате тук, този канал е изцяло посветен на риболова. Аз поделям тук всякакви полезни интереси неща, свързани с това страхотно хоби. И ако искате да сте в течение на всичко това, съветвам ви да се абонирате от бутона subscribe или абониране долу дясно. А от кабанката до него задължително изберете да получавате всички известия. Само така ще бъде сигурно, че всички видеа достигат своевременно до вас. Заповядайте също и в моя личен канал Ванко Крафт Фишинг, където качвам по едно видео седмично, както и в няколко фейсбук групи, в които споделям снимки и репортажи ежедневно. Слагам линкове към всички тези неща долу в описанието. Trautia Fearic е едно своеобразно продължение на най-успешния пастървов модел Trautia на японския бранд T-Lock. Днес ще направя само анкалъфинг и първи тестове, а по-нататък, след като поведа достатъчно дълго с нея и опозная, ще направя и едно пълноценно ревю. Подобно на предшестващата Trautia, и тук са застъпени много спинингови и кастингови варианти. Аз вече взех един кастингов вариант, C52L, вече имам някои риболова с него. Вече качих едно видео, в което лове с този кастингов вариант, може да го видите от подсказката горе в дясно. Има две основни разлики, които се забелязват между гамата на Trautia Fearic и гамата на предшестващата Trautia. Първата разлика, която веднага се забелязва, е подобрения дизайн. Дръжката, според мен лично, е направена по-красива, с по-хубаво дърво и по-добре оформена. Следващата основна разлика, която се забелязва, е, че дължините са доста скъсени. Основната причина за това е, че просто в Япония е модерно да се лови с много къси пръчки. А е модерно, защото наистина е много удобно, но ние българите просто не сме свикнали да замятаме с толкова къси пръчки. Почти всички български пастърваджи, включително и аз, сме свикнали, като ходим по някоя малко брасова ръкичка, да замятаме само отдолу с така нареченото подмятане или пичинг, докато късата пръчка позволява да се извършват най-различни кастове. Аз това го разбрах, откакто започнах да ловя с бейт кастингов BFS такъм. С него са възможни всякакви странични замятания, дори над глава, когато пръчката е достатъчно къса, underhand каст и доста интересни кастове, с което риболов става много по-интересен. Но голяма част от тези кастове са възможни и с спинингова пръчка, която е достатъчно къса. Когато е дълга, просто няма как да правим други кастове, освен подмятане, когато е обрасло. Но когато е достатъчно късичка, можем не просто да подмятаме, а да стреляме примамката под най-различни ъгли, което прави риболова доста по-забавен. Кълъвчето също е по-красиво и по-хубаво, отколкото на предходната Trautia. Ето я. Страхотно бижу, страхотно. Цветът на макродържача е сив, оръжейно сив или гънсмок, както му казват. Много хубаво червено кафяво дърво, красива коркова дръжка с хубав надпис T-Lock на края и малка гумичка. Липсват някои леко кичозни елементи от предходната Trautia, доста по-изчистен и стилна е. Друго нещо, което веднага забелязвам, на макародържача на металните части има вътре пластмасови или гумени вложки, за да не се надраскват крачетата на макарата. Една най-малка разлика в спининговия вариант е, че винта, за разлика от предходната Trautia, е отзад. Красив надпис Trautia Fearic и слоган се казваше това. Draw an arc links to nature. Водачите отново са сравнително големи като за малка въдичка, но по принцип за пастърва въдица е добре да бъдат такива. Дължината на този вариант S50L е 5 фута. И теста по примамки е до 7 грама. Това си е мощна въдичка, въпреки че е мъничка и компактна, не е съвсем ултралайт, по-скоро е лайт и има доста мощ да извади по-голяма риба. Страхотен пастърво стрим устрой. В същото време работи цялата бланка и надолу. Никакъв случай не се усеща лигава, много стегната. И сега да им махна етикетчетата. Без горното етикетче е още по-стегната, а нейлончето на корка никога не го махам съвсем в началото, а след първата риба. Тъмно червени цвят бордо конци, които много добре се сливат с бланката, без да контрастират прекалено. Заливките са изпълнени много добре. Водачите, разбира се, са Fuji. Страхотна жилава тояшка. Тая пръчица ще може да мята много малки примамки, но ще може да вади и големи риби. Дръжката, така като гледам, няма и 25 см. Макаричката, с която ще окомплектувам, е Daiwa Luvia Serity, размер 2000S. По спомен тежи около 160 грама. С два винта е макародържача, за да не се разхлабва. Мисля, че се получи доста добра комбинация. Като баланс за такава въдица просто трябва възможно най-леката макара, дори 100 грама на тежи, то няма такава макара, ще бъде по-добре. Няма какво да се... Страхотно се получи и сега не ми остава нищо друго, освен да отида на някоя рекичка, а вие ударете по един лайк,
и ме последвайте. Но преди това напишете долу по един коментар каква дължина пръчка ползвате вие по малки ръкички и каква според вас е оптималната дължина за една пастървова пръчка за по-малки стримчета. Тук е много хубаво местенце, но няма как да метна. Трябва много да приближа. Страхотна ръкичка. Страхотно място. И първа рибка с новата Тратиев Ярик. Малка балканчица на Яри Блендер 2 грама. И за какво е време да махнем найлона на корка. Внимателно го свалям и си го прибирам в джоба на елека, защото такива места трябва да се запазят действени. Обичате ли да сваляте найлончета на корк? Аз лично много обичам. Голям кефир. Так. Так и вече напипане е супер приятно. И сега си го прибера някъде. Ето като това джобче. Ръкичката е средна трудност за ходене. Не е много лесна, но не е много трудна. Това вирче не може да не лежи риба. Сега ще видим дали ще ударя въпроса. Да се позиционирам добре. Сега не съм свикнал да лъвя толкова къса въдичка и трябва да се позиционирам по малко по-различни начини. И започна да го облавам. Първо мятане няма удар. Малко по-дясно. Не, може ли да няма риба на това хубаво място? Малко по-напред. Оставам да потъне. Оп, чукна риба. Чукна риба този път. Малко забавих и оставих да потъне. Не съм стигнал да мятам с толкова къса въдичка. Не, явно е пасивна рибата, която в това вирче. Само чукна един път. Но беше риба със сигурност, бе. Оп, ето я. Хванахме, излъгахме накрая. Чукна един път. Отново е малка, но риба. Рибки с такъв размер е добре да се обкачат във водата. Хващаме с кокера, внимателно единичната кука. И просто изтръскваме. И продължаваме напред. Мятам с лекота двуграмовото блендърче. След малко ще пробвам и още по-леки приемки. Сега ще сложа един T-Surface. 1,2 грама. Идеално си мятам грами 2. Ръкичката не е трудна за ходене, но на места има паднали борове напреку. И това е единственото по-трудно. Оп, ето, пусна се, имаме видя. Майка му видяме. Хем толкова далеч. Тук си носите видя. Оп, ето, ето я и тая е по-хубава. По-хубава рибка. И... По-хубава рибка. Дръжка по-хубава. Пак си е мъничко, просто много дърпаше. Ето я, остеничка. Това вече наистина е по-хуичка. Оп. Вижте само каква красота, страхотна красота. Айде, милечко. Прави кеф с такива рибки тратиката, но усещам, че има може да извади много по-големи и в скоро време ще я пробвам. Вече започвам да свиквам с къста въдичка и определено ми става много комфортно за мятането. И към всичко това, разбира се, трябва да добавим и по-лесното придвижване в кръсталаци, много е късичка. Направо е като сгъната въдица с едно. Японците определено не са глупави хора и тази мода с късите въдички не е случайно наложена. Това е моят риболов, приятели. Е тези места, тук се чувствам най-добре.
Я сега тук я ще се поседнем. Е така. И ще метне седно. Я да видим дали ще излезе нещо. О, перфектно мятане. Опа, бутуша май митве, че... Я да си апнем аз едно бомбонче. Не там има много хубаво казанче. Това казанче трябва да лежи риба. Сега ще видим. Няма как ще го ловим така. Това е петя. Качи се. По-добре се качи, ще я дръпна тук през калните. Но както предположих, си лежеше риба. Рибките не са никак гъсти, а изглежда не са и много активни. Не на всяко място ни се пускат и не на всяка да където се пуснат удрат. Подарете по един лайк и останете с мен. О, много хубаво място. Много хубаво място. Много хубаво място. О, е тук трябва първо да го майка ми стара. Ама че си къде разживи. Много топ. Слышно се вече чува. Слышно се едно. Най-мо видя. Гари. Е тя. Поповичка малко това е. И тя. Но пак е малко. Ай, откачам в водата. След като вчера лових балканки по 60-70 см на ръка у госта, днес е предизвикателство да хвана мерна риба. И поредната малка красавица на T-Surfy с 1,2 грама, този път по-естествен цвят. И така, приятели, стигнах до това страхотно красиво място. Наситих се на гледки, красота, чистота и разбира се и на рибки. Рибките, за съжаление, бяха малки и друг път по тази ръкичка съм ловил и по-големи, но не знам защо сега не се показва нито една, дори нямах подгонва на толкова риба. Дано да не са ги изяли, а просто да не са били активни. Първите ми впечатления от траутията са, че е страшно удобно за такива ръкички и мята много добре леки прималки, а в същото време усещам, че ще се справя и с по-тежки и по-големи риби, защото е къса и връкчето не е много тънко. Хванката е прогресивна, но в същото време е доста стегната и връкчето не е много тънко и с такива бланки работят с голям диапазон прималки и се справят добре с по-едри риби. Скоро, когато добия повече впечатления и половина на различни места, различни риби, ще напиша и по-подробно да ви очаквайте го, до тогава гледайте видеята, които ви се показват, бъдете здрави и до скоро!